Благодаря много. Много се радвам, че сте тук за такава кауза. И ние. Сигурен съм, че ще съберат пари и то много и се надявам наистина да помогнем на директорката и просто благодаря, че сте тук и за такива неща трябва да се събираме. Още веднъж аплодисменти за Рафи! Човек е екс-фактор. След тези невероятни изпълнения е време да споделям с вас някои неща. Тази вечер, благодарение на всички с вас, ние събрахме доста голяма сума пари. Нека ви призовем от излизане на залата, насочвайки се към изходите, да не подминавате нашите урни, а да дарите от вас колкото ви е на сърце. След тази хубава новина е време да закрием нашия благотворителен концерт. Благодарим на всички за присъствието. Чао и до нови срещи! До утре! Get super